Месомелачна машина Wolf Eskimo, хладилни, с охлаждане машината, хладилна част има. Производител Германия, 82 мм гърловина. Това е новия модел на Mado Eskimo. Машината се предлага с доставка, монтаж, проби, обучение, инструменти и сертификати. Включена в цената 3000 лева плюс ДДС. Подходяща е за магазини и транжорни, които имат нужда от охлаждане в помещението, тъй като тук в гърловината месото не си променя цвета и остава свежо. Червеният цвят се запазва до розово, което е изключително важно на волфовете с охлаждане. Вади се гърловината, съответно се прибира вечер в хладилника, няма да си играе човек да мие. Огромно преимущество и много подходящо за новите климатични условия.